Аз съм Петър Кондев. От цял живот се занимавам с дърворезба, с изработка на дървени изделия. Обичам работа с дърво, защото е жив органичен материал. Изработвам почти всичко от дърво. Отидах да уча скулптура в Милано. Там изучавах техники и технологии на различни материали. Работил съм с камък, с дърво, с метал, с глина, керамика, нови технологии също така. В един момент осъзнах, че всичко, което имаме тук, е много по-ценно, по-достъпно и че се заслужава да се върнем. Желанието е да работя това, което съм учил, тук на местно ниво, защото занаятът още е жив тук. В проекта Шарена за друга интересното е, че има завръщане отново към занятите, точно пътя, който аз съм избрал преди години. Място, където може да срещнем добри специалисти в областта си и да предадем занятията напред.